Привет! Днес ще говорим за Nvidia, компания оценена на 3,5 трилиона долара или една от най-големите компании, дори да не кажа и най-голямата в света. Те изкараха резултатите за последното 3 месече, ще ги разгледаме, ще видим дали инвеститорите бяха разочаровани от тези резултати и от прогнозата на Nvidia или нещо друго. Както винаги, нещата, които ви презентирам, с абсолютно информационна цел. Ако искате да търгувате, спекулирате или каквото и да било с някакви активи, консултирайте се с професионален финансов консултант. Айде да започваме. На първо място съм ви извадил паричните потоци и откъде въобще Nvidia прави парите си. Виждате, най-голямото е най-вдясно в барчето, което е в зелено, и това е центърът за данни. Техните центрове за данни, Data Centers, така наречените 30,8 милиарда са генерирали, или това е 88% от всичките им приходи. След това идва ливавото, което е около 10%, и това е гейминг или игрите. И после има доста по-малки от това, което остава, под 1% професионални визуализации, автомобилна индустрия и производители на оригинално оборудване и други. Да виждате, най-голямата част им идва от чиповете и другите неща, които правят за центровете за данни. Виждаме естествено много добър тренд още от 2024-2023 насам. Те водят малко странно, сега ще видите в отчета си, но хайде да видим сега как се представяха. Значи това е доклада за първото тримесечие, който иска може да се го разгледа. В ляво съм го извадил, може да разгледате всички колонки по-обстойно. Като цяло нещата бяха доста добре, надхвърлиха очакванията, не с толкова много колкото преди, но все пак. Виждаме на първо място приходи 35,1 милиарда, плюс 12% спрямо предния квартал. Сега виждате, че те вървят с една година напред, принципно техния отчет, не знам защо, но в момента сме квартал 3.24, пред тях се отчита квартал 3.25. Това е просто някакви техни особености, кога започва и кога свършва финансовата година. Значи печалба на акция имаме 0,78 цента, което е отново плюс 18% спрямо предния квартал. Имаме свободни парични потоци, free cash flows от 16,8 милиарда, плюс 26% тук, доста добре спрямо предния квартал. И имаме коригиран оперативен доход от 21,89 милиарда, което е пак плюс 17%. Естествено, виждате, долу съм ви отчел, че общите оперативни разходи нарастват, но това е съвсем нормално. Една компания, която расте толкова бързо като Nvidia, и също приходите и продажбите й нарастват, нормално и оперативните разходи нарастват, и оперативните разходи са нараснали с 9% спрямо предното тримесечие, което е по-малко естествено от приходите, и това също е доста добре. Като цяло много солидно тримесечие за Nvidia. Защо обаче инвеститорите останаха и експертите някакси разочаровани? Нека да видим, това ще ни покаже този слайд тук, или прогнозата за Nvidia за следващото тримесечие. За четвъртото тримесечие, в което се намираме в момента, виждате на лявата графика, че скоростта на растежа намалява. Очаква се отново Nvidia да направи приходи за четвъртото тримесечие между 36,7 и 38 милиарда долара, но това не задоволи Wall Street и инвеститорите. Например, Goldman Sachs очакваха поне 39 милиарда, а имаше дори някои, които очакваха 41 или 42 милиарда. Така че Nvidia е компания, която е доста хайпвана, оценката е доста висока, и тук инвеститорите очакват нищо по-малко от перфектно представяне. И също, което ги разочарова, е, че виждате, те прогнозират едно нарастване на приходите с около 80%, което е феноменално принципно, но виждате, че от няколко тримесечия при тях растежа тримесечие към тримесечие беше трицифрената, дори виждате 250, 150, 200, последното 100 и малко. И това е нещо, което на годишна база, това са естествено на годишна база сравнения, разочарова до някъде. Ако може да се каже, че на годишна база със същото тримесечие преди една година, сега ще нараснат 80%. Ако може да се каже, че това е разочарование,
но това е при такива високи оценки на компаниите се очаква всеки път те да се представят все по-добре и по-добре. И също другото, което не се хареса на инвеститорите, беше, че се очакваше брутния марж да бъде в диапазона от 73,5, като предишните 3 месеца беше около 75-75,5. Факто по-малки, с около 2% брутни маржове. Нека сега да видим как отреагира акцията като цяло. И акцията, виждате, съм ви сложил бялата пунктирана линия, когато беше отчета, не отреагира положително или тя отреагира отрицателно. И видяхме, имаме от около $150 за акция, спаднахме до около 141, 7-8%, като за такава голяма компания с пазарна капитализация от 3,5 трилиона, 7-8% говорим за 200-240 милиарда. И виждате също, обема беше доста голям, тъй като цяло, да, пазарите отреагираха отрицателно, най-вече на прогнозите за следващото 3 месеца, защото пазара винаги гледа напред и те останаха недоволни от това, което Nvidia прогнозират като растеж на приходите. Това е все, естествено имаше и други неща, значи има там с техните нови Blackwell, техните нови чипове, не се знае дали ще успее производството да се справи добре и да се имплементират както трябва, там имаше някакви пречки също, като цяло започнаха да излизат леки, така да се каже, дупки по пътя на Nvidia, но съвсем нормално, всяка компания има проблеми. Nvidia в момента върви страхотно, нещата им се използват навсякъде, особено за изкуствения интелект, така че нормално беше да се стигне до време, когато няма да има такъв растеж и за момента, не знам, пазарите може би очакваха много повече от Nvidia и не получиха това, което очакваха като цяло. Да завърша солидно 3 месече, очаква се също доста солидно 3 месече с солиден растеж, но това не задоволи пазарите, виждате, че те искат още и още. Това беше от мен, надявам се да ви е било полезно това видео. Чао и до скоро!